Здравейте и добре дошли в магазинчето. Както винаги ви посрещам аз, Златко Енев, български автор и издател на електронното списание и четец на различни истории тук в магазинчето. Днес наред е, да го наречем така, класикът на краткия разказ от втората половина на 20 век, Николай Хайтов. Човек, който едва ли се нуждае, всъщност със сигурност не се нуждае от представяне. Неговите диви разкази отдавна са поели мястото си като може би най-важният сборник с разкази от края на 20 век в българската литература. А филмът Козият рок, който е направен по един от разказите, във всеки случай не от първото издание на книгата, от по-късните, е един от малкото български филми, които успешно са се борили и отчасти получили международно признание. Самият Хайтов е силно противоречива личност. Човек, който по времето на комунизма беше постигнал всичко, за което един автор може да мечтае, признание, всенародна благодарност и така нататък. Но след падането на комунизма някак изгуби нишката, поне по мое мнение, и както много останали български интелектуалци, изведнъж се оказа заплетен в едни доста мътни идеологически води, стана привърженик на така един доста яростен български национализъм с множество повече от спорни изказвания, твърдения и прочее. Това беше вече на възраст, може би, над 80 години, така че простено да му е, поне от мен, не знам дали имам правото да говоря по този начин. Във всеки случай, това не е съдбата единствено на Хайтов. Огромна част от старата комунистическа българска интелигенция се оказа напълно изгубена в новия свят, в който и липсаха ориентири. Комунизмът вече не страваше за свирка. От някои нови идеи хората, за съжаление, си нямаха алфабер, тъй като те бяха прекарали целия си щастлив живот в родно село. Не знаеха нищо за това, което се интересува света. И така цяло едно поколение си премина или в тихичко отчаяние, както го направи, да речем, Станислав Стратиев, или в някакви призиви към връщане към идеи, които така, са от 19-ти, не от 20-ти, да не говорим до 21 век. Това са спорните моменти около Николай Хайтов. Безспорните са онези, че той е разказвач с неописуемо силно перо. Езикът, който употребява, е, както ще видите и от разказа, който е прочита, просто не сравним с нищо. Абсолютно колоритен, естествен, сладък, пъстър, вкусен език от, на родопските момаци. Изпъстрен с множество изключително красиви думи, които днес в поредната лудост на нашенското модернизиране така се прочистват от българския език, защото били турцизми. Самият аз ги обожавам, бидейки израснал сам в турски край с множество турчета, турци и така надък покрай мен. Аз обожавам турцизмите в български язик, които са невероятно красиви и сладки думи. Това е собственото ми мнение. Не задължавам никога да го приема, но може би тук е момента, в който трябва да спра и да започна да чета разказа, който не е сред най-големите, не е Мъжки времена, не е Козият рок, не е Дърво без корен. Ще ви прочита любимия си разказ. Той се казва Горски дух. И заради този разказ, поне си бях веднъж наказан от родителите си, защото се смеех толкова грамогласно на този език именно, че те бяха решили, че така не могат да продължават нещата. Това дете трябва да получи някакъв урок и бидох наказан да не чета нищо в продължение на, не помня колко точно време. И така разказа, заради който бях наказан и който съм запомнил до края на живота си, разбира се, Горски дух на Николай Хайтов. Че какво е на сегашно време да си горски? Нема ни фуражка, ни пушка. Тури бяла терза, хлопне се в камиона и припуши възбърчините. Ходи къде ходи и преди слънце да зайде, паса върне. Иде върне се. А гората отива и се не връща. Горски да ти кажа Метю Деликадеров, Суруто. Метева кабана, зелени преслъп, на негово име е наречено, че там му е било скривалището. Слушайте, че да ви кажа аз за тоя Метя, дето ми беше тука за година-две и цар, и пристав, и Аллах.
Нямаше в този край тогава ни шосе, ни път. Една крива пътека се изнизваше от село Възбаира, Низбаира, Възбаира, Низбаира. 4 дена, докато стигнеш в град Епанаир. Ако пък некой рече да дойде, яка му душа. Едно акцизно бе тръгнало за насам да брои овцете. Та се бе сринало с добичето си барабар от Орлов камик. Долу, у дерето. Говореше се тогава, че са го бутнали наши, ама как е баш, не се разбра. Детища като мене ходихме в дерето да го търсим, но орлите го беха разнесли. Имаше орли тогава много. Имаше да ти кажа всичко. Овце, кози, имаше гора. Гората беше дюс. Нямаше ни засеки, ни посеки, ни просеки. Като вървиш през нея, чува се отляво и отдясно хруп, хруп, ама какво хруп ти са троши, не са види. Такава беше тая дедова и прадедова гора. Не видела лесничей и горски. Тя видее, ама сетне. За първи път дойде лесничей на Петков ден, помня, като да е било вчера. Стана дума да му се търси шиле за чеверме. А пък на Петков ден шилетата са вече едри и жилаве, не като за лесничей. Та мене в Боров мачак проводиха агите да взема от некои си овчар младо яре, кьорбе. Пекоха го на Метюва каба. Пече го Метю. Той минаваше за баш чевърмеджията село. Лесничейчето беше манечко, сухаравко, с зелена шапка, закичена с палуново перо. Яде, каквото яде. Неговото ядене беше като за дете. А че седнава да мислят сагите, кого да направят горски. Той е ли, он е ли, лесничейчето впря очите си в Метя. Защо, вика, да не направиме то? Хеми, че вермета знае да пече. Бива, рекоха агите. Той и без това е кут с едната си нога, да не го бива за оран и копан. Нека да запуши баре тая дупка. Тогава лесничеят рече на Метя. На тая гора си ти се бият от сега. Хубаво я чувай и не давай да се крати. А че извади една фуражка с зелена препасалка и му я тури на главата. Малка му беше, ама и агите понатиснава от тук от там и му се фана. Хубава шапка с черна козирчичка с зелена препасалка и една ситно нагърчена кокарда. Жълта. То не беше кокарда, ама какво да ти река. Магия. Сбра очите и на мъжко, и на женско, а пък за Мете да не приказвам. Смок, ако си видял как от старата си кожа се измича, тъй и Метю. Хвърли до ламата, метна джубкен, на рами едно адамбо или яшишане, върза на ногите бели навои и да ти кажа, спрей да куца, ей! Почна да си оди право. Има едни, турят ли фуражка, накървават и очите. Метю, не. Бистри се останава очите му, накървавяваше ги само от време на време за тия, дето без очи накървавени са не оправят. Абре, Сеньо, некому ще викне. Тия дърва, отде си ги набрал? А че от курията, вижу Ахмете, от курията около нашата си нива, мъчи се да го будалосва Сеньо. Де ги такива шарени във вашата си нива, бре? Тия са бобамолу от Усое. Кому ще ги ти ги разправяш, а? Я не си ли знам дървата? Давай сега брадата, че да ти уври тиквата. Познаваше дървата, като да ги беше той съдил и шарил. Сурово не даваше да се сече. Но за къща, когато впреше да се прави или да се подпира, не чакаше ти да се молиш, а идваше сам. Айде бре, Сульо! Викне да речем на Суля. Нема ли тия гнили диреци да ги смениш? А че трябва некакъв колай да му се дири, ще рече Сулю. Друг колай нема, ще каже Метю. Ами върви там и там. Има една наведена от вятъра ела. Хем нея да куртулисаш да се не мъчи, хем къщата си да подпреш. Виж, друго беше с овчарите. Те, хеле пък каракачаните, от край време се навикнали да палят и пържат гората за пазбища, но Метю им дойде дохък и на тех. Накарал бе овчарите да сбират угарките в кратуни. Инак заиграваше дипчика на шишането.
и работата ставаше дебела. Беше метнал един каракачанин в жарта, задето беше запалил гората. Накара го бос с прегорели пети да се претъпчи през пожарището от край до край. От тогава никой не посме гора да пали. И да речеш много да хореше? Не, ала имаше тертип. Сутрин ще се разцъпи селото насам-натам, а че нарамише шенето и хвани към челтипе. Имаше скрито на това място едно маненко топче като кларне. Топ бозмасъв, му викаме ние. С него са се бранили бащите ни от хайталъците на Еминаа. Курди са топчето, загърли го с една кратунка сух барут, затъпчи го с стари петали и дрипи, а че го подпали с прахан. Боботливо топче беше. Като каже трео, свиваха се елите, а боботенето му се търкаляше от барчина низ барчина, от барчина въз барчина, докато се изгубеше в некое дере. Тогава Метю се изправи и се провикне. Къде бре? Ей! Къде на майната ви бре? Чуе ли му се гласът? Овчарите преброяват огарките, козарите свиват настрани от бранищата, а говедарите вкарват говедата в гъстиняка и до вечерта се не показват. Има ли брадвар в гората? Ако е се е премерил на сурово, оставя го и тръгва да намери сухо. Вървеше се работата хубаво. Мето си пукаше, хората си хореха в път. Водата си течеше кротка. Гората ехтеше и растеше. Не щеш ли? Взеха, че провъртяха долу шосе. Главното шосе. Рекохме си, нека. Барем леко ще се върви надолу. А пак то, брате, хорело се леко и надолу, ама и нагоре. Дойдоа бирници, джандаре и акцизни, преброя деш, що имаше кози, овце и кокошки, а че се емнаа да броят ели и бурики. Тебе лъжа мене истина. Броя. Маза с некви бои, туря, некви дамги и се изметва. И не се изметва, ала други дойдоа. Търговците. Не беха много. Едничко беше, ама не стигна и артиса. Докараха балтаджи, бичкиджи, а че ги раздели на две. Едните сториха бичкия в дерето, а пак другите се шумнаха в гората да секат дебели дървета за дъски. Командата им уж била само набелязаното да секат, но търговецът рекал наред. И те, брадварите, наред, наголо. Емнаха гората с балти и с бички и докато Метю пукаше горе стопа, уния долу престъргаха бая мегдан. Слезе Метю, ала късно. Елите беха навратени една върху друга. 300 годишни ели. Като се тръшкаа на земята, заиграваше цялата бърчина, като жива. Виде Метю и рече на търговеца. Назад! Докато да зайде слънце, да ви нема! Здърпаа се. Оне с пристав и началник го заплаши, ала Метю се не даде. Спреха работата. Изгуби се търговецът за ден, за два, а че се допраска с един старши с чизме и ширитче на ръкавите и кон на ежента на жежен. Огън можеш да си хванеш, ако се сухола и много допреш. Повикаха Метя в общината. Извади старшият една книга и я разлева пред очите на Метя. Уволнен си по неграмотност. Понаближи го Метя и пита. Ти кой си? Я съм, викам Оне, старши. Я съм немал работа с старши, рече Метю. На мене лесничеят ми е закачил тая кокарда на главата, той ще да я извали. Рекоха общинарите да се понамесят. Кой те слуша? Станаха не един, а двама горски. Единият кръжи долу около бичкията и шушумушо с търговеца, а другият гледа какво ще става. Видеха се и общинарите в чудо. Търговецът имал големи достове, не смеят да го барнат. Метю пък с шишане. Ден-два, тъй върве, на третия рано заранта заиграха долу търговските братве. Западаха оние мети ели вековни. Храс, храс, гнезда, пилета, шума, вълна. Всичко стана дармадан. Разправяха, че докато елите и буриките падали,
Митю седял скрит в шумата на среща, гледал, пъшкал и скърцал с зъбите. През нощта, като се хубаво стъмнило и брадварите налегали да спят, от към пещерите из отгоре чуло се да вика едно гласище. Ей, хора, не съсичайте гората, лошо ще ви стигне. Повторило се няколко пъти. Едни си рекли, човек е. Други викали, че е дух. На втората вечер викането се повторило. Не кърдисвайте гората, лошо ще ви стигне. Едни ги дострашало, викали, да си ходим, не е тука за седене. А пък търговецът ги нахокал. Оплашихте се, рекал, от един перушан помак. Я да си гледате работата. Ако потребва, имаме тука и оръжие, и власт. Рекал за оръжие, ето ти оръжието се обадило. Пукнала пушка от незнайна страна и куршумът и продупчил коня на старшията. Втресе го оня с ширичетата и до вечерта измете се. Търговецът имаше под една бука вързана люлка. Пропукала пушка право в седжимите на люлката и големецът се изтърсил на земята. Белна му се капелата към общината, дигна се вътре дандания, разлетея се падарите да дирате с букака, ама той е все едно в копас едно да намериш игла. Търговецът спа в общината. От пещерата през нощта пак излезе оня глас. Не кърдисвайте гората, инак лошо! А вечерта на другия ден пламна бичкията. Та се дигна огън до небето. Зачухаха байрамския тъпан хора да събират да гасят, а никой не отиде. Гасиха дърварите само, но и те без сърце, и бичкията кротко хубаво си изгоре. Търговецът се качи на муля и замина. След него и дърварите. Останаха си елите натръшкани и работата се закроти. Нямаше тогава телефони, мелефони, че да стрескат мемлекета. Мето си пукаше топа, водата си течеше, гората си ехтеше, само че не бе задълго. Една вечер дойдоха двама джандари, забраха наместника и право в дома на Метю. Той живееше с майка си. Женило се бе, ала жената му умре и вече не повтори. Вика го наместникът, подава се Метю и джандарите го вкопчат. Пориза, както си бил, и с фуражка. Карат го в общината, свалят го в земника и бой, бой да призная кой бичкията е палил. Дъни ли го, рита ли го, пари ли го с вода, пържи ли го с слама, ала че и нето му не е разковали. На сутринта вързали ръцете му с въже и го подкарали за града. Вървели тримата, един за друг. Метю вързан най-напред, след него единият джандар с пушка, а подире му другият. Пътеката, заклечена с клечки и с шума, не видели джандарите, кога Метю я сдъвкал вървите и са развързал. Запретнал един буков прът и с него в очите на джандара. Пленява ги и двата. Взема им патроните, съблича им гащите и ги оставя да си ходят. Връща се в общината с две пушки. Едната на едното рамо, другата на другото. Намира си фуражката в земника, налага я, а че вика на агите. От сега или мирно ще седите, или ще дам огъня на цялото село. Гората един сайбия има и тоя сайбия съм я. Харно, ама имало и друг сайбия. Та проводи конни джандари. Взвод ли, ескадрон ли, не мога да ти кажа. И Метю подразбрал кога ще минат, а че залостил топа в дрелото, натъпкал го със стари железа и го прицелил. Като се задала кавалерията, викнал: «Връщайте се, конници джандаре, или ще ядете джепанете!» Успрели са уния, ала капитанът им ги напцувал и подкарали пак. Тога Метю боботнал стопа и джандарските кобили се намерили една враз друга, а пак джандарите един с друг са не видели. И не припари вече никой. Ни акцизен, ни стражар. Цяло лято. Метю си бранеше гората, овчарите събираха огарките в кратуни, водата си течеше, гората си ехтеше, а ветърът измете пепелта от изгорялата бичкия, та се не познаваше къде е била. Само че Метю вече не спеше вкъщи, а шишането му си беше все в ръцете.
С едната си ръка яде и пие, другата лежи на кондака. В къщата и в община не влизаше. Хора не наближаваше. По дерета не минаваше. Вълча му работа. По едно време Хабер допадна до имамчето Сабри. Ходил бе в пашмакли на панаир. Да идел Метю да си му дадели горската заплата. Разправило имамчето, че са били уж събирали началниците и са препирали кой бил крив и прав и са намерило, че кривината не била в Метю, че дори заслужавал по-нагоре да се вдигне. Вярваше ли Метю или не вярваше, не зная, ала пушката си му беше все в ръцете, та и на джамия хореше с нея. Всеки петък, такъв бе адетът в село, нашите колибари се събираха на джумая. Попее ходжата, помолят се на Аллах, сетне, съберат се под старата върба на лав. Вареше се кафе, продаваха се шекерчета, леблеби, ставаше нещо си като пазар. От време на време се колеше и добитък, та колибарите се пооблажаваха с печенко и пърженко. Нямаше тогава кино-мино, мереха се кефовете на кафе. Едно кафе – кеф. Две кафета – курназлък. Три кафета – агалък. Ала за три кафета трябваше или да си имамен, или хаджия, или да си Метю. Като мене детища броеха кафетата, или пък, ако бубайко ни е дал по каравелче, купувахме си леблебийка. Та това, дето се случи, най-последното и страшното, стана на джумая по Гроздобер. Запомнил съм, грозде имаше. Кошница с грозде бе донесло Сабри и мамчето от нейде си, та за това съм и запомнил, че е било Гроздобер. Метю бе докарал негова си крава, ялулата я бе заклал. Една крава, само лой. Укачил е бе на върбата, се чеше и продаваше от нея, а пък насреща му се бяха събрали жени, момичета, момчета, гледаха в него. Той обесил джубкена, кривнал оная мити фуражка, развърта в едната си ръка ножа, а с коленете стиска шишането. Тогава съм го най-отблизо видял. Русо чилечище. Не високо, ала яко. Имаше едни наточени очи. Хай ги е впрял в тебе, хай те е отместил. Мъжете са коджа стряскаха от тия очи, но жените умрея да ги погледне. Хелен пък тая не събри и мамчето. От коле гореше за него. Не е за годините ми той е лафала, се питам, щеше ли да се случи той сметя, ако не беше тая закачка с жената на Сабрито. Както и да е. По едно време забелязах, дигнал Метю ножа да сече, а го не сваля. Гледа в пътя. А по пътя приближават двама с фуражки и пиринчини купчелъци. Двама на коне с пушки. Метю зареза месото, хвана шишенето и се отмести 10-15 крачки на страна до един довар. Седна, подпряса на довара, тури шишенето през коленете и започна да свира цигара. Хем свива, хем очите му в купчелъците на двамата. Видяха го и те, а че спряха конете и слезнаа. Пушките им на гърбовете. Понаближиха, позасмя се единият и викна. Кой е тука, Дели Кадиров? Изправи се Метю. Аз съм, Дели Кадиров. Събри и мамчето, като ги виде в окна към тях да ги посрещна. Добре дошли, добре дошли, хош келдин, хош пълдък. Сетне се обърна към агите и викна. Не познавате ли ги? Това са чепрашиците от Чепелара, вика. Нашите приятели. Чепрашиците, бе, акцизни. За какво сте се накалили насам? Какво ви носи? Пита Сабрито чепрашиците. За хаир сме тук, обажда се единият. Само че за чужд хаир, а не за наш. Носиме на Дели Кадиров назначението за чалушин. Старши. Рече тъй и бръкна, та извади една изписана книга и се приближи до Метя. Другият остана по-назад. Господин старши, вика тоя и козирува на Метя. Честито ти назначение. От сега цялата гора до Рожен е под твоята команда. Честито! Метю поя книгата и я погледна,
Ама с крайчеца на окото не изпуща и чепрашика. Гледа я, гледа, че викна на имама. Ходжа бре, ела да видиш тия печати какви са. Държавни са, вика му ходжата. Нема лъжа. И се наведе да чете. В същото време другият акцизен отиде да връзва коня за една върба. Върза коня, свали пушката, ла едно женско изпищя. Бегай, Ахмете, ударихата! Свикането барабар, оня дето връзваше коня, грамна с пушката, ревна метю, подрипна и с едното рипкане, метна се оттатък довара в двора на чуждата къща. Акцизните залегнаха и запукаха с пушките, жени и деца се разлетея като пилци, агите се набутаа в джамията и не остана жива душа. Акцизните стреляа, стреляа, сетне спреха и взеха да викат. Разбойник, предай се! Викаха. Разбойник! От към двора ни хък, ни гък. Чакаа ония вънка час, чакаа два, вече се изправия и повикаа селените. Ви, кай, ще вървите напред. А ние отзад да заловиме тоя разбойник в двора. Никой не искаше, ела като ти впрат железото в ребрата, ще вървиш и оттатък ще минеш. Отвори я вратата, няма нищо. Няма и на двора. Фукнаа да претърсват. Разровиха плевната сламка по сламка. Нищо и нищо. Само зад довара, дето беше репнал метю, се намери ей такова локвище от кръв. На такова место беше тая къща, че Лалугер да поиска да излезе и да бега, ще се види. А с метю какво ли стана, никой нищо не разбра. Ни тогава, нито сетне. Като че земята се процепи да го скри. Сетне се чу, коя как било, но колко чини. Приказките за началниците и всичко там, дето го разправило събрито, заповеди и фермани, всичко било на джандармерията у Идрума, да се заглави към метю и да се пречука. И жената на Събрито не го прижали. Полудя. Събрито не можа да се намери место в село. Прехвърли границата и са ни видя, ни чу. Другото лека полека се намести, кое както си беше. Изгуби се метю, а след него малко по малко и гората. Палия я, грабия я, секоха я, бичиха я, пасоха я, дъвчиха я, дърво по дърво, парче по парче, докато най-сетне се прозъбиха тия голите баири, дето ги видиш. Само най-горе в стръмното, под скалите, остана едно крайче незаклано. И там в тъмни нощи може да се чуе оня глас. Ей, хора, не кърдисвайте гората, лошо ще ви стигне. Мече ли вика? Дух ли вика? Не е работа на Агути Хасана Мешов. Ала вика, тъмно ли е, тихо ли е, вика. Ей, хора, не кърдисвайте гората, лошо ще ви стигне. Благодаря ви. Това беше днешната история от мен, Златко Енев, за вас. Моите въображаеми слушатели, както всеки път ви изпращам с думите, заповядайте, винаги сте добре дошли. А до тогава останете с много здраве, щастие и успехи до края на деня и на живота си.